50 000 зрители на националния стадион Васил Левски очакват с интерес сблъсъка между българския и шотландския шампион. Иванов към Янков. Тодоров. Трябва да се опита някакво раздвижване по фланговете. Именно оттам станаха нашите попадения на Айброкс. Георги Иванов. Боримиров добре се намесва. Възможно за Боримиров. Сега Сираков. За Левски. Минутата е 36-та. Наско Сираков действа в случая като наистина един супер нападател. Един великолепен гол на Наско Сираков. 1-0 за Левски. Първото положение, което се отдаде пред Наско Сираков, хладнокръвно той реализира тежкият терен, но помогна да излъже защитника и Наско успя да открие резултата. 1-0 за Левски. Дано така продължи и за напред, уважаеми зрители. Точно това трябваше да стане. Сините последните 5-6 минути свалиха топката на земята. Видяхте, че не е толкова сигурна защитата на Рейнджърс. Ето колко добре Боримиров се справи с ситуацията. Сираков по наистина един перфектен начин просто направи безпомощен Али Максуел. 1-0 за Левски. 36-та минута на стадион Васил Левски. Изключително важен момент. А може би като поличба, че отново като в Глазго центрирането за гола бе от страна на Георги Иванов от левия фланг. Дюран, центриране към Хейтли. Добре се справи защитата на Левски в лицето на Хубчев в този момент. От изключително значение сините да допуснат гол до края на полувремето. Това ще окаже много важно психологическо значение при началото на второто полувреме. Сега много опасно. И за съжаление синята защита проспа това положение. Ако не се лъжа, Стюарт Маккол реализира гол. И ето, че само 2 минути преди края на първото полувреме резултатът е изравнен. Беше ясно, че Глазго няма да се примири с това положение. Жалко, но фактът си е факт. Резултатът вече е 1-1. Не е приятно, но в края на краищата нищо не е загубено. Виждате още веднъж по какъв елементарен начин Маккол или може би Дюран, не мога да ви кажа точно. Това всъщност няма кой знае какво значение. Жалкото е, че резултатът вече е равен. Ето така трябва да се борят нашите в средата на терена. Както това стори Цветанов. Тодоров пропуска за Наско Сираков. Отново Тодоров. Възможност за Тодоров. За съжаление удар в тялото на Али Максуел. Беше пропусната великолепна възможност. Трябва да бърза вече Хубчев да изпраща топката напред, пак там каквото стане. Сираков с глава към Григораш. Тодоров. Може би последна възможност за Левски. И гол! Невероятен гол на Николай Тодоров! Ето това трябваше да стане! Господ беше с Левски в този момент! Фантастичен! Невероятен гол на Николай Тодоров и 2-1 за Левски! Това може, това, което най-добре може Николай Тодоров. Това направи в този момент. Бомбен удар, наистина бомбен удар. Приканвам от самото начало на матча Николай, ако можеше да ме чуе, да направи това, което той направи. Щастие имаше Николай с този удар. Ето как волята, ето как мъжеството могат да доведат до нещо, което едва ли са предполагали гордите албионци. 2-1 за Левски, а сега вече Диас Вега трябва да свири края на матча. Никакви основания няма за продължение. Тези, които бавеха резултата, бяха шотландците. Изключителен момент. Още веднъж обърнете внимание на това положение. Григораш отигра много добре топката, подаде на Николай Тодоров. Обърнете внимание, 20-25 метра бяха разстоянието между топката и вратата. Николай Тодоров простреля вратаря. Дано няма повече продължение, дано завърши този матч. Трябва сега по някакъв начин нашите да задържат топката. 2 минути се играе извън редовното време. И това беше всичко! Рейнджърс е на конене, Левски елиминира именития шотландски отбор. 2-1, блестяща игра на българските футболисти. Ето това вече е празник. Факлите на националния стадион Васил Левски горят. Изключителна победа за Левски и за българския футбол. От 1987 година Левски не е преминавал първия кръг. Направи го по блестящ начин и то срещу отбора на Глазго Рейнджърс.
Наистина щастие. Стадиона гори. Стадиона наистина гори, уважаеми зрители. Това, което постигнаха Левски, е равносилно на подвиг. Изключителна радост на националния стадион Васил Левски. Уважаеми зрители, наистина в тези моменти се намират трудно думи. И така Левски елиминира Глазгоу Рейнджърс. Така заветната победа с 2-1. Още веднъж голмайсторите. 36-та минута Наско Сираков 1-0. 43-та минута Ян Дюран 1-1. Победен блестящ гол на Николай Тодоров в последната 90-та минута. С това завършваме нашето предаване от стадион Васил Левски.